Здравейте! Имам въпрос. Само при мен ли е така? Както изглеждам, така се чувствам и отвътре. Но не съм в добро настроение, така че get ready with me. Защо съм червена? Време е за виждаки с motherfuckers. Преди да ме питате, пари. За сините ми очи. Добре, just trust the process. Trust the process. Добре. По принцип това трябваше да е ежедневен грим. И сега трябва да направим нещо за този гръмнал бойлер на главата ми. Сега да пробваме ето така. Так. Добре, това е косата. Това е един много предимство да имаш кадъра коса, че винаги можеш да направиш това за 5 минути и да изглеждаш окей. Outfit check да направим. Ето го да аутфит. Всъщност нещо ми липсва. Мозък, да!